другата страна има хора, които не само не използват, но и не знаят какво е предназначението на дебитните или кредитни карти. Дори и тези, които ги ползват обаче, задължително носят и пари в брой. Например, на пазар. Репортаж на Рада Богданова и Стефан Тодоров. От 20 души на тази опашка за местни данъци и такси едва един човек плати с карта. Иначе и в джоба на Димитър Савов дрънкат монети. Ето. Иначе с картите е много удобно. Чувала съм, но плащам брой. Страхувате ли се, като носите много пари в брой? Не. То нема и пари вече, от какво да носиш? Една пенсия колко е? А как си получавате пенсията? В брой или през... Отиваш в почтата, реди се в брой, даваш лична карта, взимаш и това е. А може да ви превеждат пенсията на дебитна карта и да не се редите в почта? Това е за младите, ние не ги разбираме тия работи вече. Нямам време да се занимавам с карти. Нямам, не съм и имал желание да имам. Сложно ли е? Не е сложно въобще. И се приемат на все повече и повече места. Финансовите анализатори отчитат, че повечето възможности са в големите градове. Малки други населени места, нали разбирате, че подобни възможности за хората няма. Те практически са принудени да използват пари в брой. Да бе, да ги пипам, да им се радвам и да ги харча. Ние българите като че ли сме по-консервативни. Свикнали сме така. Просто навик. До голяма степен се дължи на това, че хората не са достатъчно информирани. При покупки обикновено няма такси